още хора, аз съм Бърк Плес. Беги тук при мене. Он. Аз ще ти викам. Аз ще ти викам да Фарбой. Нека ти е тъй. И здравейте YouTube, аз съм Valgamer BG и тук при мен е Гераман Бекет, a.k.a. Workplace BG. И днес ще почнем нов survival. Нали? Да, нали? Ти много искаше. Айде. А как аз исках ти искаше? Аха. Играем на хард, трябва да отпусвам на лесно. Как на лесно? Абсолютно нормално и ние сме двама. Ай, нормално. Това survival ще се разви максимално бързо. Да се надяваме. Както виждате, сега съм без Race Minimap, сега съм с Optifine. Аз съм тук. Ти къде си? Ето. Някъде. И днес... Да, ще почнем на survival. Утре или друг ден може да снимем на съпа. На какво? Не сам. Ако ти искаш. Можем. Да знаете, че аз... няма да снимам други ден с теб насам. Да знаете, че аз вече ще снимам по-рядко. Защото почваме училище да се подготвя малко по малко и това няма да снимам често. Ще снимам през 2 седмици някъде. Ама да ти играеш по малка каран. Да. А ние днеска кой сме яви, защото сега не се 10 септември. Понеделник, вторник. Абе, ти трябва да знаеш кой ден сме, бе. Сряда сме, брат. В петък са... Да, бе, да, иди. Да. Кирка. Брат. Оле, брат, още... Утре е 11. Оле, да. Вие не знаете за какво се радваме, семейни неща. Така, Една пръжалка е. няма. Няма, окей. И да, сега трябва да намерим къде да оцеляваме. И намерих крави. Аз намерих... лак. Аз намерих шугаркейн. И само да си вира настройките. Вау. Видиш ти? Да. Крави трябват. Беги. Беги. Ай, беги. Моя. Копер. Семейни неща. Ще бъде утре. Знам, че от на 11. И добре. Той сега се дрънка някакви глупости. Сам. Той сам си говори като снима, затова клиповете са му такива скучни. И да, сега не знам какво ще правим. Какво да правим? Събираме дърво. Ами сега Ендер Гъръл, нали се казва супер гъръл и тя да си събере един стак от нормалното дърво. Един стак от бялото дърво. От всички дърва е събирала. По един стак. Доста заекаш, брат. И добре, аз сега ще почна разни бои. Ще отвица кожата така, може ли? Не. Ще си направя едни бутушки и ще ги отсветя. Айде. Аз ще бъда лева. Ендер Гъръл, да. Много ще имаме на дедропер. Едно. Дедропер е тъп. Въпреки ще гледам знака, дедропер е тъп. Аре, дедропер, аре, ама направо. Та, хора, пишете какво да снимам. Аз ще снимам рядко. Вече по-рядко, но все пак на какво да снимам. Вишма. Чакай. Сега си викаш.
3 супер. Ще ми го дадеш ли за малко? Имаш ли кожа? Имам. Ето, да се дадеш. Не бе, ще ми дадеш ли честплейта за малко? Не. Айде бе. Няма. Ако не ми го дадеш, ще убия. Опа, това е Ендергъро. Аз главко и няма. Оп, курк. Какво тя да не ти? Да. Да, хора, той ще е малко алфа-кънто. И... да. Ендергъро ще бъде наш гост. И с Дмитран. Компютърът тръгна ли ти? Не. Значи е за преинсталиране, казвам ти. Добре, хора да знаете, че нейния комп е бъгнал телепортация. Не, аз приятел телепортация. Нейния комп е бъгнал от много игра. Така че вие не си играете толкова много на компютрите и с моят компютър е стало така. И той просто компютъра и сега трябва да се почине. Иначе може да снимам от телефона нещо. После не знам как да снимам. Ти можеш тук, като ти идваш с нас, можеш тук да снимаш, ама нали няма сървайвър. Ето си главен. Да. Аз съм паяк. Тъй ние сега играем на нормал, който не е чул, не е разбрал. А ти се слагаш ли някакво интро в началото? Аз не. Интро? Да. Не знам, ако някой ми направи. Мой в края да се направиш някакво, да се направиш някакво интро и в края да го сложиш. Може. Кой беше той, бе? Ангел. Гераман. Добре, вече ще направим crafting table. Да, ще си поставим crafting table. Ще си правиш кек, Да. защото има кол. И да. И заради това също. Да, за какво друго ще си правиш кек? За камък. Ей. Ти за да се... Това е просто да си направиш кек, само за да седи и когато си направиш къща и тогава... Ама ти как се сплаши, като видя маски ми викат, ама какво стана с Гераман? Да, не беше толкова смешно. Та хора, благодаря ви за 40 абоната, т.е. за сега съм дигнал само 2-3 абоната, но все пак за хората, които ме гледаха преди, надявам се да се върнат. Там видях тиква. 2 тикви. Не. Добре, как стоят на... Даже повече. 4, да. Аз какво да направя? И става вечер, но нямаме овце. Вълна по-скоро. По-точно. И така Трябва да че... си направите някаква дупка и не да си направите мина, но и да правите нещо по-нещастно. Да, наистина. Добре, дайте, ще се върнем тук. Тук има много крави. Ще да ги убия. Репутата си реши. Ай си се дупка съм. Добре, ще имаш школа. Много за неговия крашинг. Тяхно измет на нещо. Правиш. Не знам, какво? Дупка? Виж Чакай, махай се. Ско. Еми ще се закривам тук. Ще си правя бункер. Не е смешно. Бато се наутъмно За това си правя бункер, бе. Окей. Дай ми малко търс, бе. Рибалко плейс бе, къде ще живее. Не знам, ако искате да се телепортни до мен.
Аз тук след това искам да вляза в това холме. Еми, като не знаеш как се влиза. Няма да влизаш. Мамо, Ако той е. Как ме стресна. искаш Не е смешно. Не, смешно как го казва. накрая малко светлина, Добре, сега тук ще почнем да се развиваме първата нощ. В нощ малко се пъщичката, или битката, или бункера, както му Да, ще е тъпо наистина, но ще се направим тук някаква миничка и ще копаме. Аз днес ходих на вън, затова си имам малко кукла, защото са ми разследни скоби си и сега ще ми събира лудици. Ще ме дадеш ли малко кожа, брато? Нямам. Ай, да се радваш. Ще ми късна малко с шутбойта. Що са ляви, брато? Ко? Аз не го виждам. Той има лилави бутушки и ко. Бяха червено-ляви, но... Може да направите шарени, ама ако имате шарени след свидетели. Имаш ли някакви цветя, бе, брат? Някакви освен лилави. Друго? Ние... Това ще е Minecraft женска survival епизод 1. Чупай. Давай ти мой да пробвам. Мой да... Как го кажа? Мой да излезеш навън, да вземем някакви жълти свести. Давайте, добре, ще ме убият, аз съм на петиката. Та хора... Този епизод ще е шантав. Колко душа? Какво? Поне има с броня. Важно не е като фляша, не е като броня. Да. Тук има спаунер, Гледай, бе, гледай. Аз пък един път отивам да си правя къща не в мина, не в пещера и просто отивам да си правя къща някъде, как да го кажа, навън. Да. И точно има нещо като тази пещера, която се бие и там има спалня. Да. На 20, не на 20, някой сега трябва да 65 лева май. Ами да, то се намират. Ама това много рядко. Да, аз съм намирал така спалня на зомбите. И аз на зомбите бях намерил. Аз познава да не съм намерил спалнер на Ендермайн. Той е само фенда. Може би. Ако има такъв ден. Има ферма за ендермани, ама спаунер няма. На survival. Не, за сега. Очаквайте, можем да почнем survival и на... Извинете, че изрекам. Можем да почнем survival и на 1.8, когато стане 1.8.1. Тогава. Едно буч си. Седи да седим, ще поне малко от печка. Като се изпечете, а като че точно. Капитан Шуга не е хубавото нещо. За Диньо. Освен това. Аре, спри! Оле, помислих си, че изобщо ще викам Оле, колко малко се пали за просто в Play Store Да. Спри да ме биеш, гледай там. Ами дай workbench, бе. Ай! Дай го знал. Той го постави. Да ти го върна, Ти ви си ме удари поне 100 пъти. Ами слагай торчове. Нямам. Айде ще направя. Аз даже си Светещи пръчки. Да. Да. О, мага, как мислех, че съм намерил диаманти. Значи за нас. Ще намираме само каблстоун. Да, това най-яките руда Каблстон. Това даже не е руда. Не е руда. Да. Ау! Чакай, бе, чакай! Няма. Гледайте го басила конята. Много айрон. Айрон! Той е само за мен. Не. Аз на това ниво съм намерила... Как Не на много, знаеш колко много? Около 2 сака кола на това ниво. Да бе, знам те. Казвам ти вече слагат в кола много често намираш се.
Защото това е най-редката руда. Най-рядка вода. Емералд, ама ние с Бог Плей сме намирали 6 емералд. Това е най-тъпата руда. Да, бе, не можеш да направиш само блок. Ама има и такъв мод, дето от емералда можеш да направиш кирка, меч, броня. Това ще е яко. Ама, оня блок за... Да, един си беше направен. Знаеш какво? Има оня блок с това якото купче в питанката. О, да. И там спрей и с емералд едно, защото там има където да не ти пуска много. Ето си кирката, вътре. Ще направя още един турч. Ако си спами. Не ми спами, просто ми пише. Спами чат е друго. Не, Да, всичко. може да пишеш. Кой ми пише? The Wanted Gamer. Лекнете, ако... Да. Знаете, че The Wanted Gamer е снимал на Terraria епизод 2, сезон 1. Но съм се. Че как видя? Видя. Как се ревължа утре. Добре, бе, стига. После си казваш сам. О май гад. Винаги. И аз също се радвам много за утре, защото пак ще учим на английски, но обичам да продължавам. Да. Яко тук се просто за те си казвам човек, много е забавна. Добре, бе, сега разказваш за тази нашата учителка. Сега. Учваме. Един път имаше едно много сгоден. Значи, в една къща с Ендергъра, значи, отгоре има Ендерман и веднага се крие долу. Не бе хора, не ми смей, че просто ама малко ме бусят Ендерманите. Оле, това е най-голямата глупост, която съм. О, нямам лучата, фак! Дръж малко фот. Няма, бе, няма... Ади се убише. Няма умра, бе, спокойно. Само ви кажа, това е най-голямата глупост да бъде стряк от ендерманите. Просто няма смисъл, това е... Ако... Ами той е знак, кое са. Не, вече не го е страх, като е би малък. Значи, няма смисъл да ви стрях, това не е игра, това не се случва наистина. Не, ама един час съм виждала Ендерман на живо. Имам предвид са на снимки в интернет. Как ще видиш ендерман на живо, е? Това е невъзможно. Имам предвид на снимка реален Ендерман. Как реален ендерман? Не мога да си купя. Все едно играш нормалния, с реалния текстур пак. Това не е текстур пак, ами... Шейдърс. Не, Абе, не се ме, тая е много дреме. да, реално в Майнкрафт. Все едно. И аз така видях Ендерман. И както ти каза, че един път... Беше много гнусно. Не, те са го направили. Добре, не помня какво. Айде сега да сложим да направим още една печка и да сложим айрона да се пече. Добре, аз толкова печки не съм си правил в първия епизод. Колко? Две? Да. Аз бях по 100 печки в първия епизод. Да се радвам. Така направи се. Съм две айрон да имам. Айде бе, слагай тук горе. Айде, че е ще спра. Епизод Айде се слагай. Слагай айрона, бе. Не, аз го намерих в нощта, беше. Ей, няма значение от коя страна е била. Добре, хора, сега ще направя един айрон меч. Колко дърво ще има, е? Къде изчезна това, бе? Ай, 3 айрон да се радваш. Не, то не е кой знае колко. О, навън къде се дене. Така ли? Благото Майнкрафт. Добре, тук ще оцелем втората нощ, но няма да е с този в клипа. Само ще правим и... да. Направи по-симетрично. Не. Аз ще го седна на Рейн. Смешно, много неестествено. На Рейн. Айде. Не. Айде, не. Слагай.
въртя. Оле, но е така да гледам назад екран. Съм сахоме. Не, няма да то. Сега има. Абе, те, тя предлагаме да се село, да заплащайте ми. Кривоте? Не съм ама нямам повече. Аз се събирам бяло дърво, щом няма нормално, събирам бяло. Имаме нормално. Не, няма. Няма нормално. Имаме варфейс. Не. Да се слуша нормално дърво. Готено. Да. Крава. Оле, каза, спада точно лицето. Колко кожа имаме? 4 кожа. Добре, сега ще намери нови цветя, защото... Не ме. Розово. Той на мен аз розово. Обичам. Жълто. Ей, жълто. При теб не е яко. А ти какво? Като момиче ли да запада да станеш? И розово. Ти сетна ли? Не, то няма. Оле, искам да си направя. Виж. Какъв съм? Оле, това от кое цвете го направи? Ами трябва да ти праш лилаво и да го... Да, и като ги съединиш... Лилаво и жълто. Не, нали това, че е лилаво и само трябва да сложиш. Още едно жълто. Оле, да. Оле, трябва ми още жълто. Спокойно, там има едно жълто. Той с мен. Не, той е по-тези. Как му лага? Това не е много хубаво. Това е по-добре от розовото. Много по-яко. Да. Всяка ден е хома. Седна ли го? Да. Аз нямам рейс. Да знаете, че другия път ще сложа рейс минимапа, защото... Spotify много ми помага. Ама може да видиш нещо далеч. Например, Ето го хома. Ето го хома. малко ще трябва да разчистиш следващото. Ами... Да може да открия по-лесно. Да. За края на епизода, какво ще поправим? За края на епизода ще направим чест. Смееш се много неестествено. Защо се смееш така? Ако нещо ти е смешно, просто се смей както се смееш. Виж, ма. Не се смееш така. Е така се. Е така се смееш. Искаш ли обувки за чест лейц? Не, искаш ли панталонки за чест... Не, да, искаш ли панталонки за чест лейц? Да, че добре. Айде, моля те! Ако си мигрант. Маи. Анти, заповядай. Друг път няма да ти дам бафи. Виж ли какъв съм як, хора? Без гаси. Ама и той е готин, в смисъл, защото и двамата вече сме симетрия. Виж, през едно. И него през едно. И ако е. Ма и преди бяхте. Пинк. Не бяхме. Аз имах панталонки и Да. Аз бях така. Добре, да оставим всичко в чиста, богата. Което не ти трябва. Всъщност, да. Добре, айде, преди да свършим епизодчето, ще направим една ферма за тиква и ледър. И сид. Да, наистина. Аз така го казах. Всъщност. Правим сидове. Супер. Може сложиш тиква на главата. Не се чува чихълта защо. Не, аз не хочу, аз съм мами. Изобщо не се чува. Да. Няма и нужда. Ой, я, позаду. Това е видео.
О, това си баща. Това не е следващия епизод май сложиш или извън епизод май сложиш отвязки, ако искаш. Не, няма смисъл. Ама сега да не си стъпчат зомбите. Или някой крипър избухне. И това ще нареши такова. Знаете ли, че и доста е полезен? В 1.8 Какво? и доста е полезен в 1.8, защото от него може да се прави вече блокче. Това го знаем. Също е полезен и за по-старите версии, за да направим си в някаква дълбока дупка и... Дърта винаги е полезен. Да се го направим. Както е, преди Веном викаш, че гравила е безполезен. Това не е вярно. Гравила само за гравила е модерно и не само за палка, а и за една и за яките пътища, които се правят. Да, като населените. Да. Ама може да си направиш и ферма и за... Кова, кажем. Абе, не знаем. За кремък, за кремък. Например, слагаш на всякъде грабил, стопа се шупиш и... Това не е ферма. Това е купчинка. Да, нещо такова. Пак става. Добре, ще направим ферма и за Sugarcane и вече не се ще спирам с епизода, защото става дълъг. Айде си играем. И да, готово. Да последим това. Тея, 3. Пичаги. Там видях. Не ни трябва. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте, оценявайте. Само да го загладя тук. И това беше. За кое? Ще видим. И до скоро. И арбай. Биби. Тако са хора диаманти! Фарвай! Да, намерихме диаманти, хора. Шок. Сега също. И чакай! Ето хора, намерихме диаманти. Чакай, Това е късмета на начинаещия. А ти колко диаманта имаш? Един. Аз 8 диаманта! Добре, сега да си ги разделя. Дай ми два. А ти сега колко имаш? 5. Колко имаш? 5. Аз имам 3. Сега трябва да ми дадеш още няколко. Сега трябва да ми дадеш още един. 4 на 4. Та хора, ще се върнем. Ай, това ще се клипа. Да, душно. Трябва още един диамант за Варплей, за Вар Що бе? Геймър и още един за Борко, за да си направим... Да, бе, Това беше от нас и довиждане. За да си направим